Жътвената кампания в Кюстендилско предстои да започне до няколко седмици. Земеделци и експерти по противопожарна безопасност и тази година са изправени пред предизвикателството как безопасно да бъде прибрано зърното. Една от мярката е всичката земеделска техника да се ползва в жътвената кампания. Трябва да бъде допусната за участие от КТИ. Така също трябва да бъде оборудвана с пожаротехнически средства, съгласно приложението към наредбата. Трябва да бъде защитено статично електричество. Всичката инсталация, която в земеделската единица, трябва да бъде осигурена с стандартни предпазители и така нататък. От Държавното горско стопанство и противопожарната служба в Кюстендил ще следят и за наличие на задължителните противопожарни ивици в житните масиви. Ширината и съгласно задължителните разпоредби трябва да е 6 метра и да е почистена от горивни остатъци. В случай на установяване на нарушения са предвидени санкции. Санкциите по отношение на запалване на странище съгласно закона на Министерството на вътрешните работи от 200 до 2000 лева на лице, което не изпълни задълженията си, евентуално ако запали странище в земеделска земя. До този момент в Кюстендилско са предотвратени 2 пожара. При единият в община Рила едва не изгоряха 80 декара посеви. Други 10 декара овес пък бяха спасени от пожарникарите на територията на Дупница.